Здравейте! Отново съм аз, тук с нов влог. Казах ви, че ще се видим скоро и ето, виждаме се скоро. В днешния влог ще говоря за една тема, по-точно това е так. What's up in my backpack? О, тежи! Определено моята раница тежи. Това не е раницата ми, това е раницата ми, имам предвид. Това не е моята чанта, така че като заглавие ще пише какво има в моята раница, не какво има в моята чанта, защото моите чанти са там и там. Да. Ако искате влог за тях, напишете ми долу в коментарите, ще направя, няма никакъв проблем. Но не мисля, че ще имам много по-различни неща от тези, които имам в раницата си. И да, честит Хелоуин с закъснение и честит Денят на народните водители, който е един много свят празник за България. И знам, че имаме ужасни учители, независимо къде е в детската градина, в училище или в университета. Просто уважавайте ги, защото изобщо не е лесно да преподаваш на много голям клас или малък и най-вече нежно им влезне в главата. Просто някои учители умеят да преподават, други не. Всеки е различен. Нали знаете, всеки човек е уникален. И да, това е общо взето. Нека да започваме. Това е моята раница. Тя ми е от миналата година. Ползваме вече втора година. Харесала съм си една нова. Когато се я купя, ще ви я покажа. От тази съм доволна, но все пак съм си харесала една друга и смятам да ги сменям. Но да. Нека да започнем с този голям джоб тук. Ето го. Най-големият джоб. Отварям го. Определено вътре има много работи. Да. И тук също има още един джоб, който не знам дали можете да видите. Ето го тук. Надявам се да можете да го видите. Пръстенът ми. Както де. Първо тук да изкарваме тази папка. В смисъл да. В която слагам тестове, домашни, контролни, такива работи. Вижте, това примерно е домашно по физика. Тук имам върнато домашно по математика, 6 от 8. Тук имам върнат тест по математика, 7,5 от 10. И тук имам едно непредадено домашно по математика, понеже нямахме математика последните 2 седмици преди ваканцията. Тази седмица, между другото, ние тук в Белгия имахме ваканция. Доколкото знам, в Германия също са имали ваканция. При вас, вие в България, имахте само петата ваканция, понеже беше Денят на народните родители. Това е за тази папчица. Тук имам още една, в която имам тук някакъв лист, в който пишем някакво съчинение в началото на годината. За себе си да се опишем, по нидерландски помня. Имам диск по английски, един от многото дискове. Имам, да, това е от това е направено от моите две от най-добрите ми приятелки, те също моите ученички. Направям го в началото на годината. Не, че могат да рисуват перфектно и аз не мога, но все пак оценявам жеста и пазя всичко от тях. И те от мен. Не сме 5 минути приятелки. Това е блокът, в смисъл блокче, тетрадка, всяко училище го има тук в Белгия и на него пише, примерно, когато имаме домашни тестове или изпити. Ето тук зачертаваме какво имаме домашно, тест, контролно или изпит. Тук се пише класът, датата, предметът, ученикът, резултатът и тук на тези листи също сме длъжни да пишем нашите домашни. В България това го няма. Аз помня, когато уча в България, понеже съм уча в България до 6 клас. Там, когато имаме домашно, трябваше, или беше в някаква учебна тетрадка. В смисъл, да, учебни тетрадки, знаете какво имам предвид. Или беше просто на парчащ лист. Това е на парчащ лист, между другото, ама както де. Преминаваме към история. Това е става учебник по история, но госпожата каза: ами няма нищо, вземете го, използвайте го, може да ви потрябва за нещо. До сега нито един път не сме го използвали по история.
само дето се го нося, нищо специално. Това е един тип учебник в Белгия. Всички учебници тук са по този начин. Този в момента не е скъсан и не е сложен в папка, защото не искам. Просто така ми харесва повече, не знам. Предпочитам да е така. Учебниците в Белгия са по този начин. Примерно, тук имаме въпроси, на които се отговарят. Преди това се чете текст. Имаме и такива кадърчета, където това трябва да се знае някои работи. И това е. Общо взето. Друго и последно нещо, което имам в този джоб, са моята учебна тетрадка и моят учебник по английски език. Грешка. Това не е учебната тетрадка. Това е речникът ми по английски. Да, учебната тетрадка някъде в шкафа, значи. Не знам. Може и в училище да е, може и в шкафчето ми в училище да е, може и в шкафа вкъщи да е. Едно от двете. Не, чакай, дадох я на една съученичка. В момента това се досеща за ваканцията. Понеже по английски и по френски сме разделени на две групи. По-напреднали и по-изостанали. Така ни нагласиха, защото сме много голям клас, 25 човека. Да, за България 25 човека е абсолютно една нормална цифра за един клас. Но не и тук. Тук предпочитат учителите да имат по-малко класове, затова ни разделят, което е адски тъпо. Но те се решават. Аз съм при по-напредналия клас по английски, по френски също. По френски много се очудвам, защото френски ми не е най-добър предмет, но пък един от любимите ми. Това е английски. Това имаше в този джоб. Преминаваме към този тук, в който имам папка, която е по математика. Обичам математика, един от любимите предмети, още от малка, от първи клас. В България просто математиката ме грабна. Въпреки че не винаги имам хубави оценки по математика, все пак ми е любимия предмет. Понякога пъти да ме е тъпо по математика, все пак аз мога. Тия задачи мога ги и това е. Когато не разбера нещо, просто започвам задачата от начало и ми става ясно. Не знам защо. Френски, математика, английски са ми любимите предмети. Френски, Франция, обожавам. Дори ако бях в момента в България, аз много исках по-точно да кандидатствам в езиковата гимназия в град Хасково с английски и френски или с френски и английски, така че в момента ги уча тия двата езика. Радвам се за което. Следващата папка е по физика. Физика. Добре, не мога да разбера. Любимият ми предмет от научните предмети, нали знаете, човек и природа се разделя на 3 предмета, което е физика, химия и биология. Физиката ми е най-силният предмет, след това е биологията и химията ми е на последно място. Химията ми е любим предмет, но имам 2 теста, които не са ми толкова перфектни там. Но все пак, не знам защо, химията ми е любим предмет. Кой не обича да прави експерименти? Колкото в физика решаваме само задачи и е някаква супер тъпа, не знам. Но пък ми върви и я разбирам. Това е заради математиката. Откъде е то талант, аз не знам. Тук държа моят бележник, така да го нарека. Да, тук това чудо е и календар. На английски се казва diary или agenda. Нямам си на представа как се казва на български език. Сега ще ви покажа какви работи има тук. Тук когато закъснеш. Това е заради блакът ми. И по принцип те не трябва да ми го пишат тук, защото ако имам 2 пъти, че съм закъсняла, означава, че ти дават наказание. След училище оставаш още 25 минути, мисля, че беше. Зависи. След това тук извинете ме. Тук ми е програмата. Вече за 4-ти път имаме нова програма. Втръснало ми е. Това е най-новата. За утре. Тук имам... Те са 4 листа в момента. Те са 4 листа, но в смисъл 4 такива малки листчета, то е една страница и 4 такива, от които са ми останали само 3. С тях мога да отсъствам, с едно такова мога да отсъствам 3 дена от училище, без да съм ходила на доктор, в смисъл само родителите ми да ми го
попълнят и напишат. Но аз съм чувствала само един път. То, всъщност се тръгнах от училище, защото корема ме болеше. Да, какво пишем тук? Пишем какво правим по време на часовете. И тук отдолу пишем какво имаме за следващия ден, за този ден. Примерно тук имам примерно история и съм си писала да си взема папка, което не съм го направила, защото никой не го прави. Длъжна ли съм? Добре, имам папка, толкова малка. В нея, да, дори не я използвам, тя ми стои в шкафчето в училище, така че както и да е. Това е за тук. Да, отзад имаме регламентът на училището, което не знам, нямам си на представа защо трябва да е тук. Това чудо ни тежи все пак, но е много хубаво. Регламентът на училище. Какво предлага нашето училище също? Ако просто е така го изгубя на улицата, някой ще вземе да чете регламента на моето училище. Много интересно. Друго нещо, което намирам в този джоб е моят несесер или моливни, както казват някои хора. Аз казвам несесер от малка. Моят несесер винаги е бил толкова голям. В България също. Това лято, когато бях в България, в старото ми бюро си бях намерила несесера. Да, наистина той е бил голям. Но този трябва да е толкова голям заради много неща, които са много важни за мен и просто наистина вече трета година го ползвам на марката Кенгуру. Доволна съм. Аз не мога да ходя с толкова малък несер. Примерно, този несер тук държа моливи. Се останала само един набит. Те бяха доста. Миналата година. Нека да ви покажа сега какво имам тук. Какви простоти. Да, имам гумичка естествено, която не знам на коя марка беше, стъркала се вече. Химикал. И такъв писец, който е от тези химикали, които... От тези химикали, които когато пишеш с тях и когато объркаш, могат да се трият с такова пълнителче. Ето. Така. Ето как изглежда пълнителчето. Тук се вкарва, да. Аз винаги слагам тук едно резервно да си има. И когато пишете с този химикал, явно съм го сложил не добре. Когато пишете с този химикал и когато объркате, сега ще ви покажа един друг, с който може да се търка. А това е именно този. В смисъл, тук е бял, тук е син, просто, на обикновен цвят, който да се... Когато с това бялото, търкаш, когато се объркал с този химикал и с този го поправяш и този вече не се мага, освен с коректор. Друго, такива имаше в България. Аз помня още когато живях в България пред 3 години. Тогава мисля, че към от 3-4 клас си купувах такъв химикал. Беше такъв подобен. Беше тъмно син и имаше капачка. От двата края. Смисъл, беше такъв тъмно син и имаше по-тъмно син от това. По-тъмно синя капачка и по-светло. Смисъл, беше подобен, но това лято ходих в Хасково в тази книжарница, откъдето си купувах и тя беше затворена през лято, за което адски много се ядосвам, защото много исках да купя един такъв и да ви го покажа, за да можете и да знам и на коя марка е, за да си го закупите, ако вие искате такъв в България, но извинете ме за което, книжарницата беше затворена, в другите книжарници не го намерих и да продължим нататък. Химикал на Биг, най-обикновен. Това са ми любимите химикали. Ползвам ги от доста дълго време. Този е син, зелен, черен и червен. Четете на обикновен цвета на Биг. Тук имам един намапет, който е светло син, светло зелен, розов и лилав, който е тук, така, в смисъл, като натиснеш и излиза отдолу. Химикал просто. Тук имам два молива на Биг, които са този, този е произведен в Франция и е с гумичка. Този е без гумичка и е Gilbert 33 HB номер 2. Този е China, произведен в Китай. Тук имам един перманентен маркер,
перманентна писалка, не знам. Това е пак на една немска марка, Made in Germany. Пише Staedtler, не знам как се произнася, Permanent, Lumacolor и да, отдолу пише на немски, естествено. Задния джоб държа още един такъв перманентна писалка, която е на Unipin Fine Line Water and Paint Proof Pigment Ink. Това е на някаква японска марка, Made in Japan. Ами, този е 0,5 мм дълъг. Тук държа още един молив, който е на Shalaco, много странна марка. Тя е някаква японска, Japan. Тук има гумичка. Но тук ми хареса, че като натиснеш, да, тук се натиска. И сега, причината, заради която моят несет винаги е толкова пълен, са моите маркери. Просто аз не мога без тях, те са ми любимото нещо и винаги, когато ходя някъде, трябва да взема маркери с мен, защото ако ми се наложи да подчертая нещо, не мога да го направя. Мисля, че ги изкарах всичките, да. Това са моите маркери, които са на Stabilo Boss Original. Те са на една немска марка. Stabilo. Stabilo. На тази марка Stabilo имах и химикали на нея, много съм доволна. Единственият проблем при тях е, че тук, когато се сложи отзад, пада супер бързо. И сега трябва да го взема. Това е единственият проблем, но хубавото при тях е, че тук се затварят, ако чуете. Затварят се добре и не са като някои маркери, които просто като направиш така и падат, или пък като са ти не си серат, се отварят лесно и това е адски гадно. Имам жълт, флуоресциращо жълт, зелен, светло-розов, тъмно-розов, между розово и оранжево, оранжево, синьо и два тъмнозелени, обаче тук един ми се губи. Имах и лилав, който... ето го. Лилав. И това. Имам един триъгълник, който вече също е изтъркал, понеже от тия гумените. Внимайте за тия гумените линейки, понеже с тях наистина някой може да е дебой. Помня в България една моя приятелка имаше такава от моя клас и биеше момчета, като я ядосваха. Това е триъгълник и транспортир. Също отдолу имам тук 7 см и тук 7 общо 14 см линейка, която не използвам. Освен по математика, ако ми трябва нещо. Това е лепило на марката Pritt. Да. Мирише като шампуанът на сестра ми, има малка сестричка на 2 годинки. Нейният шампуан е на марката Mostela, може да я знаете. Толкова голям, бяло с синьо и с помпичка е. И нейният шампуан мирише абсолютно еднакво като това лепило и това лепило е абсолютно безвредно за деца. Най-доброто. И лепи много добре. Мисля, че в България също ги има. Коректор, просто обикновен коректор на марката Stanger Germany, на една немска марка. Купувам си ги 2 за 1 евро. Химикал, който вече се отваря. Дори не ми тук, като гледам, се е чупил. Миналата година, не знам защо, шарката ми хареса, такъв в смисъл едно такова сладко е, женско. Миналата година си го бях купила с още един същия за 69 цента, мисля, че беше. Да. Тук какво имам още? Имам 3 химикала на Big. Бях купила цял комплект с много цветове. И тук съм сложила 3 в несере, които са червен, розов и лилав. 2 от тези химикали на Big също. Big ми е една от любимите марки за училищни потребности. Още един такъв молив на Big.
какво имам още? Имам на марката Post-it от тия листчета, които човек може да използва, когато му трябва за нещо, за някоя страничка да изтели. Просто като мен така се лепи. Защо го правя? Правя се на интересно такова. Да, това съм си аз. Тарададам, няма да казвам нататък. И какво имам още тук? Да, имам тия листчета, които са на Post-it също. Имах и други цветове. Така. Не ме гледайте. По-точно. Съжалявам за малката пауза. Просто аз обичам се... Не се правя на шантава, просто... Да, както и де. Тук усещам имам нещо до миглата. Все така. Тук имам един фломастер, който е на една българска марка. Не знам марката точно, тук пише някакви работи. Тия фломастери ги ползвам още от много малка в България, когато живеех там. И това ме дразни тук. И ползвам много малка, когато живеех още в България, така че аз съм израснала с тия фломастери. Но вече ги направиха още по-тънки. И затова ги ползвам просто така, ако пише нещо някъде. Имам перманентен маркер, който мирише... Не мога да опиша мирисът. Абе, харесва ми, който е на марката Artline 50N и е в такава форма. Не знам дали можете да видите. И другото нещо, което имам тук е една пила. Тук имам още един листер до мен, който ползвам за моите завещания в Брюксел. Да, този листер майка ми го купи наскоро. Не знам, според мен аз ки сладък. Не беше много скъп, мисля, че беше от сорта на 2-3 евро. И да преминем към следващия джоб, който е този тук. Отварям го, в него държа четката си за коса. Като момиче, просто винаги, като момиче, което има дълга коса най-вече, винаги нося четка за коса с мен, просто да. Трябва човек си идва. Все пак косата ми се заплита, като е дълга и като е пусната и неприятно е да се заплете. Просто по-добре. Тя винаги стои в чантата ми. И тук... О, да! Имам две швета вода в момента. Едното е Vitel, а другото е Evian. Нямало е вчера, когато майка ми и баща ми са ходили да пазаруват събота. Е нямало по-малки разфасовки, за това са купили по 1 литър. Така че тази седмица ще ходя с швета вода по 1 литър на училище. Това са ми две от любимите марки, двете са френски. Тази Vitel съществува от 1854 година. Пише на капачката. Абе, вода да ви кажа, но аз определено не съм от хората, които смеят да пият вода от чешмата, понеже кой знае откъде идва. По-добре да си пием минерална, за всеки случай. Да, това е за този джоб. Няма нищо друго в момента, което много ме очудва. По принцип, винаги бутам там някакви джунджури и глупости, ама то път няма. Какъв късмет само. После този джоб тук, да започнем от този джоб тук. Тук имам 3 ластички, които са едната в такъв оранжев цвят, не знам, розова, червена, сета ластички. Ползвам ги за косата си, за какво може. Виброцил, нали така, да. Назален гел за лечение на риници, остри хронични синузити. Аз имах, мисля, че когато бях на 10 на 11 години, имах възпаление на синусите и ако евентуално нещо не стане на синусите на носа, съм длъжна да се намажа с този гел. Да. Да не вземе да ме хвана синузите, не за нещо друго, защото не искам да ми бутат системи в носа и така нататък. Това джобче тук имам пламерчета на марката White Wall.
Те са 100 кламерчета, от които не са останали много, защото съм от миналата година, но все пак стоят тук. Джобчето тук, в него в момента нямам нищо. Тук имам джобовете за химикали, които не ги използвам. Да, тук е моето портмоне, което ще го оставя за накрая. Преминем към този джоб тук. Там са моите капки за очи. В смисъл, всъщност не за... Да, те са капки за очи, но аз ги ползвам само на моето дясно око, защото нося леща от лятото и не виждам много добре за това око, затова ми се налага да нося леща. Мозъкът ми не възприема очила, това е причината защо не нося очила, ако питате. Евентуално, те са на една немска марка, леща ми също, Воши Лом. Да, това е за капките. Какво да кажа? Не мога да кажа, че са зле. Все пак очният лекар ми ги е препоръчал. Този джоб тук. Тук имам ногти кърпички. Нормално. Този джоб тук. Там нямам нищо. И сега да се върна на моето портмоне, което си го купих от България това лято. Мисля, че беше 12 или 13 лева, защото си го бях купила заедно с една чанта. Чантата беше 17 или 18, а портмоне 12 или 13. Общо помня, че платих 30 лева. Една от двете цени не знам, ако се интересувате, можете да си го намерите в България, в някой магазин за чанти и портмонета. За момичетата става въпрос, естествено. Аз защо си купувам неща от България? От този сорт обичам да си купувам неща от България, защото тук никой ги няма. И да, съм по-уникална. Портмонето. Нека да започваме. Така изглежда. Отзад напред. Добре. Тук в този джоб имам много интересни работи. Имам... Хайдете, така да ги изкараме. Имам пили за ногти, защото аз определено имам много дълги ногти. Като ми се щупи ногът и после се ядосвам, пък така мога да си ги изпиля. Вместо после да трябва да се режа всичките ногти. Две такива и една метална. Другото нещо, което имам в този джоб са... Мисля, че бяха 3 са, ето. 3 фибички, една от тези по-големите черна и 2 от тия по-малките кафява и черна. Това е от този джоб. Сега да преминем към тези неща тук. Тук първото, което ми се навика на очи е... Това е... Имам час за заболекар, на 6 месеца ходя на профилактичен преглед. И да видим, този път е на 22 ноември, да видим какво ще стане. Предишния път нямаше никакъв проблем, надявам се сега да няма. Тук имам здравната ми карта за Европа, която си я бях скарала за това лято, когато ходих в България. Това лято. И ако за мой късмет не ми се наложи да ползвам медицинска помощ, но ако трябваше да ползвам медицинска помощ, после за тази карта ми връщат 70 или 80% от сумата, която съм заплатила. Това е за тази здравна карта. Тук имам... Вау, колко лесно излезна този път. Картата ми за влака. Тя е електронна вече. Отскоро, от септември месец ги направиха електронни. Преди това не бяха. Това е за тези джобове. Тук сега в този джоб имам хапчета, които са Нурофен. Те са 200 мг. Обвити таблетки пише. Те са от България. Да, лището падна. Хай! Защо нося хапчета? Ами, поради простата причина, че ако глава, корем или нещо друго ме заболи, винаги да се ги има под ръка, защото учителите в училище нямат право да ни дават хапчета. Или пък ако съм извън училище. После в този джоб тук, който се пада точно по средата, имам 50 евро. Това е за този джоб. После тук виждам някакви центове. Така. Ги изкарам всичките. Значи, имам 2 евро, 4 евро,
4,50 евро, 4,70 евро, 4,90 евро. После това е всичко в този. Следващия джоб, който е този, е билетът ми от последния път, когато ходих в Брюксел, който беше на 26.10, значи на 26 октомври, когато ходих в Брюксел обратно. Да, тук в тези джобове са моята здравна карта и моят паспорт. Това е паспортът ми. Белгийският ми паспорт има предвид. Да, белгийската ми лична карта. Българската ми лична карта е прибрана, защото родителите ми се притесняват да не я изгубя някъде. Това е белгийската ми здравна карта, която също като тази е за Европа, тази е за Белгия, която също, когато ми се наложи да ползвам медицинска помощ, ми връща 70 или 80% от сумата, която съм заплатила. И между другото ползвам и отстъпка в аптеката, когато си купувам някакви работи с рецепта, разбира се, от докторът. Аз се радвам, че на мен не ми се налага да ползвам такива работи много. И тук в този джоб направо ще изкарам всичко. Тук имам сподели Кока-Кола с мечтата. Той си знае кой е. Мечтата, да. Сподели Кока-Кола с господин Пич. Ами, това е един човек, между другото. Мечтата и господин Пич. Тук имам доказателство, че съм си платила картата за 3 месеца, понеже с тия чипове. Никога не се знае кога може да зацепи там някаква машинка. Да имам доказателство да покажа на контролера. Платено. И сега моите 3 най-важни работи, които са свързани с моята най-добра приятелка, която е от Панама, по-точно с една от най-добрите ми приятелки. Да, това са 2 билета, от когато ние с нея гледахме 2 филма. Единият филм се казва The Hangover 3, а другият Oblivion. Двата са също много готини филми. Ние не сме гледали само тези филми, но това са едни от най-първите ни филми, които гледахме заедно. И аз ги пазя. И това е билетче за автобус, който ползвахме двете, който е от 25 юни. На 25 юни ходих с нея да си купувам билета за България, за лятото. Това е общо взето от моето портмоне. Сега тук съм сложила няколко работи, които да ви ги покажа също. Да, аз всеки ден ходя, значи в градът, където живее тук. Аз не уча тук, ходя в съседният град, който е на 6 км и ползвам всеки ден влакът, за да се предвижвам до гарата. Карам колело около 2 км горе-долу, километър и половина, 2 не е далече. Прав път е, няма нагонища, няма надолнища, така че бързо се... Аз го минавам за 6 минути, зависи с какво темпо карам, но най-бързото ми темпо е 6 минути. Най-бавното, не знам, не съм го смятала. И това са фаровете за колелото ми. Да. Фарове за колелото ми, които също всеки ден са с мен. По принцип ги държа в якето си, но понеже всеки ден не винаги нося едно и също яке и нямам само едно яке, имам 7-8 якета, като в момента за този сезон, за есента, така че ги сменям. Затова съм си ги сложила тук. Друго са моите ключове. Това ми направи един мой много добър приятел. Бившият ми най-добър приятел, вече не е най-добрият ми приятел. Това е ключът ми за шкафът в училище, който е номер 51. Вече не се вижда, между другото. А сме едва ноември. Ключът ми за колелото. За колелото ми имам 2 заключващи. Едно с ключ и другото е с код, което с кода ми отскоро баща ми го купи. Това е старият ключ на баща ми за неговото колело да се заключва, но понеже това копче тук падна, аз го използвам да си включвам фара, който в момента мисля, че батериите са му свършили. Трябва да му сложа нови после. И ключа за вкъщи, за долната врата.
ключовете ми. Това е. И друго нещо, това е едно червило на Maybelline, номер 130, Pink Possibility, не знам как се произнася. По-добре не го чета, ще го напиша някъде, долу в описанието, защото не знам сериозно как се произнася тази дума. И това общо взето смисъл, затова винаги нося някакъв гланс в мен всеки ден, просто или някакво такова червило. Това е едно от любимите ми, затова съм го сложила тук, да ви го покажа. Това е какво има в моята раница. Ако искате да направя такъв так и за какво има в моята чанта, напишете ми го долу в коментарите и моята сестричка се събуди. Дени, како ела? Дени, ела како, ела. Ела да кажем чао. Ти дойдеш ли? Ела прекара. Идваш. Ау. Събуди ли се, бебе? Ох, трябва да си махнем това. Кажи здравей. Махай. Здрасти. Дай целувка. Там, на камерата. Муа. Муа. Меме, заболиш ли се како? Много се надявам този клип да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте едно лайк, ако искате, разбира се. Абонирайте се за мен. И адски много благодаря на Flappaboom, че ме е рекламирал. И да, това е общо взето всичко от мен. Ще се видим много скоро. Всъщност, утре мисля да правя нов влог. И ако имам време, ще го направя некако. И да, благодаря ви, довиждане от мен, до следващия път. До най-скоро време, най-вече. Целувки, чао!